Господин Хамид, ако не беше извънредното положение с коронавируса, ДПС щеше да избира свой нов председател на 26 април, ако се не лъжа, когато беше насрочена националната конференция. Сега знае ли се кога ще бъде насрочен ново заседание на този най-висш форум на партията? Не, още няма дата за конференцията, защото още не сме наясно кога ще бъдат отменени забраните за събиране и струпване на хора. Така че след като бъдат отменени всички мерки, ръководството на партията ще се събере и ще си насрочи дата за конференцията. Винаги сме поддържали тезата, че здравето и живота на българските граждани е първостепенно значение. Стриктно си спазваме всички указания и ограничения на щаба по епидемията и препоръчваме на всички български граждани да го правят, защото сме убедени, че точно строгото спазване на мерките ни спаси от това, което стана в други западни държави, които постъпиха малко лекомислено в началото. Да, това се знае, обаче вие самия избрали ли сте вече за кого ще гласувате? Очаква ли се някаква драма? Не се очаква някаква драма. Това, което върви в други партии, при нас го няма. Ситуацията е спокойна, така че... Всичко върви по план. Това при нас не стои на дневен ред. Предстоят парламентарни избори по-малко от 10 месеца останаха, така че важно е как партията ще се подготви за тях. Мисля, че това е първостепенно значение на ръководството. Като казахте парламентарни избори, Мая Манолова обяви желанието си, надеждата си да стане първа политическа сила на един протест пред Министерски съвет. Сега въпросът е, Мая Манолова има ли сили да се изправи или ще остане седнала пред Министерски съвет? Айде така задам въпрос. Това, което чух от госпожа Манолова, е, че тя каза, че хората ще станат първа политическа сила, не тя самата. Мисля, че ако трябва да коментираме... Аз мисля, че е ефемизъм. Да, защото хората винаги са си и първа, и втора, и трета, защото това е избирателя, който праща политиците в парламента. Всички знаем колко много енергия има госпожа Манолова. Дали ще успее да стане от стола обаче пред Министерски съвет и да влезе в Народното събрание, зависи от това какви послания ще отправи към обществото и каква подкрепа ще намери. През всичките тези години сме виждали много заявки. Не мога да не подмина и гръмките заявки на старата десница, която винаги заявява, че ще е първа политическа сила, обаче гледа парламента от към жълтите павета, т.е. от към гърба на коня, така че да кажем от към гърба, пилците се броят на есен, така че нека да видим и кампанията, и посланията, и как хората ще възприемат тези послания. Добре, до каква обаче степен можем да обвържем тези нараснали апетити за власт след това извънредно положение с някои настъпани икономически интереси? Така за гранично звучащи гласове. Това, за съжаление, срещу това нещо обществото се бори от дълго време. Целта ни е да, като общество, да изградим силна независима съдебна система, която да не се влияе от конюнктурата, от политиците на деня. И аз мисля, че България е на път да го стори. През последните години имаме много сериозен напредък в тази посока. И не вярвам на такива сенчести бизнес интереси и персони, които бягат от българското правосъдие, да успеят да намерят някаква амнистия чрез управление на политически процеси. Мисля, че тези сметки са им грешни. Мисля, че съдебната система е все повече независима и това няма как да се случи. Хората биха си казали, след като доказано осъден касапин убиец е пуснат 6 години и половина предсрочно, какво ще бъде значението, когато в ареста е много богат човек? Като казвате за независима съдебна система, независима ли ви се струва в действителност, имайки предвид
и скандалите, които я тресат, с този клип, който не знам дали сте го видели, за пропаганда на марихуаната, на наркотиците. Независимо ли ви излезе? За съжаление, този клип, самото допускане да се заснеме в Съдебната палата, нанесе доста сериозно петно върху самата система. Жалко е, че председателя на Върховния касационен съд допусна това, но виждаме неговите опити да е по-скоро политик, отколкото да ръководи най-големия съд в страната и да е служител на Темида. Отдавна прозират политически интереси. Там... Политически или икономически? Чували сме много политически изявления, за икономически можем да предполагаме, но виждайки от това след всяко заседание на ВСС към кои медии тича да се оплаче или чрез кои неправителствени организации си изявяват тезите, нищо чудно да има и някакви икономически обвързаности, които нека самата съдебна система да си ги установи и да си ги провери. Да. Толкова за съдебната система. Да се върнем към политическия терен. Румен Радев, според мен, напълно умишлено каза репликата: ако аз управлявах, нямаше да се краде. Сега да оставим на страна обещанието, че няма да се краде. Това някаква заявка за бъдещето влизане в състезанието за изпълнителната власт ли е, или? Ами, много анализатори последните дни се изказаха, че държавният глава, отправяйки такива послания, има намерение да участва в изпълнителната власт чрез свой проект. Това се говори от доста време, но за сега не сме видяли нито конкретен проект, нито конкретни лица, които да се ангажират с организирането на такъв проект. Защото едно е да се отправят послания чрез медиите, друго е да някой да се нагърби с организационна дейност, трето е да се направи. Тоест, не е толкова лесно, обявявайки нещо, да го реализираш. И това е разликата между популизма и реалната политика. Той в сферата на популизма ли играе повече вече? Така казват повечето анализатори. А вашата оценка по-скоро приближаваща се до анализаторите? Ние оценка на държавния глава като партия няма да направим по средата на мандата му, така че има време, ръководството ще се събере, когато мандата приключва, и ще направи обективна оценка на изтичащия мандат на държавния глава. Да, сега като се говори за крадене, прокуратурата, която от началото на годината има много сериозна активност, реши да провери целият икономически преход, който беше създан в началото на 90-те, сделките, които много хора, не само анализатори, ами обикновените хора смятат за абсолютен грабеж. Ще се стигне ли до възмездие някога и да видим не случайно забогателите хора с протекции и чадъри там, където има мястото? Първо да отбележа, че прокуратурата е активна не само през последната година. Последните 5, 6, 7, 8 години прокуратурата доста добре и в доста добро темпо върши своята работа, и това няма как да не се отчете. Разбира се, ще изключа съдебни актове, като да речем последния убиец, който беше освободен от съдебната система, защото прокуратурата там свърши работа, но се намериха състави, които да... Но това са съдебни актове, избягваме да ги коментираме по принцип. Не, по принцип трябва. Стои обаче... Калин Калпакчев, да, който е председател на Съюза на съдиите в България, председателстваше състава, който пусна Джок Пол Фриман, а пък ВКС реши да остави без разглеждане протест. Така са намерили за добре, нека тези техни действия лежат на тяхната съвест. Но това, което стои пред обществото, е въпроса за голямото разграбване, както се казва на медиен език, и обществото изисква отговор.
Аз мисля, че цялата тази проверка, която се извършва по приватизационните сделки, ще осветли и ще ни покаже по какъв начин е извършена цялата приватизация, дали са извършени престъпления при продажба на големи активи от българската икономика. Това, което ние като политици сме длъжни да направим, е да осигурим, възмездие. И мога да ви кажа, че никой няма да може да се скрие зад изтекли давностни срокове. Е, това ще го кажа. Но ние ще си направим съответните законодателни промени, за да осигурим на българската съдебна система да разкрие и накаже виновниците, ако има такива. Включително не само програмираните милионери, а тези, които са ги създали. И които са създали условията те да придобият за жълти стотинки. Тоест, политическите чадъри. Аз мисля, че обществото няма да се задоволи с отговор само кои като параван са получили неправомерно определени средства. Мисля, че трябва да се стигне до край и да се покажат и осветлят и кукловодите на целия този процес. Да. Сега, имайки предвид извънредното положение и социологическите проучвания, които излизаха по време на това извънредно положение, властта определено има повишено доверие. Според вас това означава ли, може да се извади извод, че правителството ще завърши пълния си мандат или може да се очакват сътресения, които да доведат до някакъв вид предсрочен вот? По време на тази криза наистина правителство предприе добри стъпки чрез щаба, който създаде, успя да осигури условия да не се разпространява тази коварна болест и да се спасят стотици, може би хиляди човешки животи. Нормално е в подобна криза управлението да има ръст на доверието. До редовните парламентарни избори остават по-малко от 10 месеца. Аз не мисля, че има време да бъдат предизвикани пресрочни избори и трябва да се запитаме дали още тази криза, която не е приключила, нека да отбележим, че коронавируса не е изчезнал, макар че намалява, дали едно зряло общество би допуснало да създаде допълнително и политическа, и парламентарна криза и да няма кой да управлява тази криза с тази болест. О, желаещи винаги ще се намерят. Да, сигурен съм, че желаещи ще се намерят, но трябва да се мисли трезво и дали политиците биха предприели тази стъпка да предизвикат една допълнителна криза, свързана с държавното управление. В този ред на мисли прави впечатление, че ДПС подкрепя предложение на ГЕРБ, дори когато те не са подкрепени от собствените им коалиционни партньори, от Обединените патриоти. Това може ли да се очаква като някаква политическа проекция и в бъдеще? Отвъд изборите? Имали сме възможност да коментираме нашата подкрепа към определени предложения, законопроекти и определени действия на правителството и на Министерски съвет, но винаги сме подчертавали, че първо ДПС подкрепя всичко добро за страната, без значение кой го е предложил. И във всички случаи, когато то съответства на предизборната програма на Движението за права и свободи, на основните ни принципи, това са неща, които ние няма как да не подкрепим, независимо, че те идват от правителството и че ДПС е в опозиция. В този смисъл нашата подкрепа е за държавата, за съхраняване живота на българските граждани, за развитието на българската държава, а не подкрепа към определена партия. Това, което можем да говорим за бъдещето, втората част на вашия въпрос, отговора е, че от близо две години говорим за създаване на правителство, което да управлява по определена програма, по определени приоритети и после да търсим играчите, които ще изпълняват тази програма. За нас е важно държавата да си определи тези приоритети, защото само се лутаме и вече и държави от нашата черга ни изпреварват икономически, а това е лошо. Лошо за държавата. Владислав Горанов не крие противопоставянето си за свалянето на ДДС на 9% за ресторантьорите. ДПС продължава ли да
има мнение в подкрепа на това сваляне и въвеждането на редуцирана ставка за ресторантьорите? В тази криза с коронавирус и последвалите икономически последствия от нея, много браншове и много икономически субекти изпитват затруднения. На много места икономиката има забавяне и много съсловия следва да бъдат подкрепени. Намаляването на ДДС и на данъците е един от инструментите, с които държавата може да подпомогне определени браншове. Ние от ДПС мислим, че подкрепата за семействата, които отглеждат малки деца в момента, е задача номер едно, защото детските храни, детските пелени, памперсите и всичко предназначено за деца до 3 години трябва да бъде подкрепено. От една страна ще бъдат подкрепени бюджетите на семействата, които гледат малки деца. От друга страна това ще е мощен инструмент за подкрепа на демографската политика. Само да уточним, че вече сте внесли предложения за редуциране на ставката за детски храни, предназначени за деца до 3 годишна възраст. Да, народни представители 9%, от ДПС, начало с председателя на Движението за права и свободи, внесохме законопроект, който цели ставката на ДДС за детски храни, пелени, памперси и прочие да е 9%. Получихте ли уверение от ГЕРБ, че ще подкрепят това ваше искане, защото доколкото прочетох, това ще струва на фиска 50 милиона? Предварителните анализи, които бяха записани в икономическата обосновка на законопроект, бяха за около 40 милиона. Икономическото министерство също спомена за, че фиска ще бъде ощетен, но аз мисля, че ефекта от тази мярка в полза на българското общество ще бъде много по-голям от тези суми. Нямаме разговори с други политически сили за подкрепа, нямаме такива обещания, но аз мисля, че разумът ще надделее и българските семейства, които отглеждат малки деца, ще бъдат подкрепени. Смятате ли, че Владислав Горанов се справя добре като финансов министър? През тези години, когато господин Горанов е финансов министър, според мен най-обективната оценка е на външни наблюдатели и международните финансови институции, които ни крият оценката си, че България се справя добре и е стабилна в финансово отношение. Това няма как да бъде и оценка за съответния финансов министър на такава държава. С сериозна дисциплина финансова България постигна тази стабилност и аз мисля, че за тази стабилност голям е приноса на господин Горанов като финансов министър. Тези атаки от към Дубай, от Васил Божков, могат ли да създадат напрежение в правителството точно по тази линия? Не мисля, че по тази линия може да се създаде някакво напрежение, имайки предвид, че това го живяхме и с един друг беглец, който се укрива от българското правосъдие. Не в Дубай, а в Белград, но не мисля, че защитната теза на определени обвиняеми лица е в състояние да допренесе и да създаде някаква криза. Добре, парламентарните избори ще бъдат март месец. Остават 10 месеца, обаче от дистанцията можем ли да направим някаква прогноза за разпределението на основните сили? Много е рано за такива прогнози. Винаги през последните избори, от доста време насам, винаги се появява нов политически субект, който присъства в българския парламент. Аз мисля, че и този път ще сме свидетели на поява на нов политически субект. Какво ще е разпределението на политически сили в един бъдещ парламент е много рано да се каже. Нов политически субект в ляво или в дясно, защото някои хора казват, че може и Цветан Цветанов да се върне на политическата сцена. Майя Манолова, Слави Трифонов. Има заявки за целия политически спектър. Така е било през последните 10-15 години. Винаги е имало много заявки. Много хора са тръгвали с голямата кошница. Но ще видим.
Другия фактор, може би, който като субект, съвсем субект, Венцислав Мутафчийски, мислите ли, че той има бъдеще в политиката? Всеки български гражданин има бъдеще в политиката, стига да е наясно какво иска и какво търси. Генерал Мутафчийски изнесе на плещите си заедно с щаба и с целия си екип цялата битка срещу коронавируса. И аз мисля, че той поведе тази борба много добре, изключително компетентно. Ако господин Мутафчийски влезе в политиката, ще е загуба за нашата медицина и за Военно-медицинска академия. Много симптоматичен отговор. А ще спечели ли политиката, така пък да ви върне играта на думи? Аз мисля, че в тази криза с поведението и с действията на генерал Мутафчийски спечели българското общество. И ако той пренесе тази енергия в евентуалната си бъдеща политическа кариера, няма защо да си мислим, че политиката няма да спечели от това. Да. Вземайки повода за това, от последните ви думи, преди близо 4 години, да, Румен Радев получи подкрепата на ДПС на балотажа за президентските избори. Сега от дистанцията на времето, имайки предвид и последните активности на държавния глава, смятате ли, че втория мандат е поставен под въпрос като президент? Първо, няма заявка от държавния глава, че ще участва в втори мандат все още, така че всички тези разговори са предварителни и хипотетични. Второ, мандата още не е изтекал и до изтичането не остава повече от година и половина, така че аз не мисля, че е време да се дава оценка за първия му мандат. Отговор на въпроса ви мисля, че ще се появи, когато Движението за права и свободи, ръководството на ДПС направи оценка за целия мандат и тогава ще вземе своето решение. Добре, благодаря за този разговор. Също благодаря.